Благодаря на Наташа за мега групата, която създаде и за поредното успешно предизвикателство. Казвам поредно, защото аз съм в проект на Наташа от ноември месец насам и съм на тая висока вибрация от тогава и съм на тая въртележка от тогава. Това, което научих от работата ми с Наташа, са едни изключително конкретни знания, умения плюс среда, които всъщност в момента, в който приложих, ми подобриха резултата. Реално аз с много малки промени успях да си подобря резултатите в пъти повече. Защото това, което правиме с видеята, ни така или иначе го правим, ни така или иначе използваме тия инструменти, работейки онлайн. Въпросът е, че когато ги правиме с правилните стъпки, те наистина ни водят на правилното място и то много по-бързо. Благодаря.